Ангелско сърце, глава 47. Плочките прозвъняваха в джоба ми, докато се спусках надолу. Стоях, без да откъсвам очи от обувките на обслужващия, и през цялото време галех с пръсти буквите като слепец, разчитащ надпис на Брайлова азбука. Чувствах краката си съвсем омекнали, но съзнанието ми препускаше бясно, опитвайки се да свърже всичко в едно. Не, в крайна сметка нещата не пасваха. Това беше номер. С тези плочки в погребалната урна се мъчеха да ме въвлекат в някаква инсценировка. Бащата и дъщерята Крузмарк със сигурност бяха съучастници. Сайфер дърпаше конците. Но с каква цел? Какъв беше смисълът на цялата комбинация? Вън на улицата студеният нощен въздух ме изтръгна от унеса. Хвърлих фенерчето на Крузмарк в първата буклуджийска кофа и спрях едно минаващо такси. Най-напред трябваше да унищожа всички улики, останали в бюрото ми. От отдушниците на метрото излизаха облаци пара, като в последното действие на Фауст. Джони Фейвърит продал душата си на Мефистофел, после се опитал да се измъкне, жертвайки един войник, носещ моето име. Пред очите ми изникна ехидната усмивка на Люк Сайфер. Какво целеше с тези игрички? Спомнях си съвсем ясно вечерта преди новата 43-та година, сякаш беше вчера. Не бях близвал капчица сред морея от пияни хора и военните ми плочки си стояха на сигурно място в портфейла. После тъкмо портфейла ми откраднаха. И ето сега, 16 години по-късно, ги намирам в апартамента на една заклана жена. Какво означаваше всичко това? С хилядите си светлини Таймс Скуер ми заприлича на неоново чистилище. Опипвах фалшивия си нос и се мъчех да възстановя миналото. Почти всичко бе заличено, отнесено от онзи френски снаряд край Оран. Оставаха само несвързани късове. От време на време някой миризма ги изкарваше от небитието. Мамка им, аз зная кой съм. Зная и сега кой съм. Когато таксито спря, видях, че в агенцията свети. На апарата бе изписана цифрата 75 цента. Подадах $1 на шофьора и му казах да запази рестото. Само да не е станало много късно, си казвах, докато се качвах по аварийното стълбище, за да не ме издаде шумът от асансьора. В антрето и чакалнята не светеше. Матовото стъкло на входната врата бе озарено от лампата в кабинета. Извадих револвера и се вмъкнах вътре. Пред широко разтворената врата на кабинета върху изтъркания килим бе очертан светлинен четириъгълник. Изчаках малко, но не долових никакъв шум. Всичко беше с главата надолу. Бюрото ми бе изтърбушено, съдържанието на чекмеджетата е изсипано, направо на линолеума. Зеленият метален шкаф лежеше съборен настрани и пожълтелите като есенни листа снимки на деца, изчезнали от домовете си, бяха разпилени в един ъгъл. Докато изправях въртящия се стол, видях, че и касата е отворена. После стана тъмно. Не в кабинета, в главата ми. Някой ме цапардоса с нещо, с бейсболна бата, както ми се стори. Чух сухия пук от удара върху черепа ми в мига, когато пред очите ми се спусна перде. Свестих се от струя ледена вода, изливана върху лицето ми. Седнах на пода, мигайки и плюйки. В черепа ми сякаш дълбаяха с бургия. Над мен стоеше Люк Сайфер. Беше в смокинг. В едната ръка държеше картонена чаша с вода, която изливаше върху главата ми, в другата – моя Смит енд Уесън. Намерихте ли каквото ви трябваше? Попитах аз. Да, благодаря, усмихна се той. Смачка с ръка празната картонена чаша и я запрати на пода сред разпилените хартии. Когато човек упражнява професия като вашата, не би трябвало да държи в тенекия на кутия тайни, като тези. Той извади от джоба си хороскопа, който ми бе направила Маргарет Крузмарк. Сигурен съм, че полицаите особено ще се зарадват, ако попадне в ръцете им. Не, вие няма да успеете да се измъкнете тук така, Сайфер. Та това вече е свършен факт, господин Енджел. Защо се върнахте обратно? Нали хороскопът вече е във вас? Аз не съм си тръгвал. Просто ви изчаках в другата стая. Вие минахте точно край мен. Капан, значи. Да, безпогрешен при това.
Хвърлихте се в него с главата напред. Сайфер прибра хороскопа в джоба си. Съжалявам, че ви причиних болка, но се нуждая от някои ваши неща. От кои? Например, от револвера ви. Имам намерение да си послужа с него. Той бръкна в джоба си и извади отвътре веришката с армейските опознавателни плочки, които раздрънка под носа ми. Също и от това. Хитро е било да ги подхвърлите в апартамента на Маргарет Крузмарк, казах аз. Как накарахте баща и да ви стане съучастник? Усмивката на Сайфер се разля още по-нашироко. Между другото, как е господин Крузмарк? Умря. Жалко. Не изглеждате особено опечален. Смъртта на един поклонник винаги е скръбно събитие. Сайфер си играеше с армейските плочки, навиваше златната веришка на източените си пръсти. Златният пръстен на доктор Фауър проблясваше на добре гледаната му длан. Стига вече с тия глупости. Това, че името ви е двусмислено, не означава, че вие сте дяволът. Може би предпочитате да съм с опашка и с раздвоени копита. Едва тази вечер си дадах сметка. Вие през цялото време сте ми се подигравали. Обед във Влазен. Трябваше веднага да се сетя, щом научих, че 666 е числото на звяра в Апокалипсиса. Мозъкът ми вече не е толкова пъргав, колкото преди. Разочаровате ме, господин Енджел. Мислех си, че без всякакво затруднение ще разшифровате името ми. Той се засмя на безвкусната си шега. Вярно, страхотен номер е да стоварите на моя гръб вашите убийства, но в комбината има една пукнатина. И коя е тя? Хърман Уайнсеп. Няма полицай, който да повярва, че ме наел клиент, имаш се за Луцифер. Трябва да си съвсем превъртял, за да се хванеш на такова нещо. Но Уайнсеп ще потвърди думите ми. Сайфер прекара веришката с плочките около врата си и ми се усмихна. Юридическият съветник Уайнсеп е загинал вчера при корабокрушение близо до Сак Харбър. Жалко за него. Тялото му още не е намерено. Вие май наистина нищо не пропускате. Опитвам се да постигна съвършенство. А сега ще ви помоля да ми извините, господин Енджел. Въпреки, че разговорът е наистина забавен, принуден съм да ви напусна. Имам твърде много работа. Съветвам ви да не правите опити и да ме задържате. Ако си подадете носа от този кабинет, докато съм още в сградата, ще се наложи да ви убия. Той се спря за миг на вратата като актьор преди да излезе на сцената. Въпреки голямото ми желание да си прибера гаранционния залог, ще бъде прискърбно да загинете от собствения си револвер. Абе, я иди да си го завреш. Безполезно е да бъдете груб, мили мой Джони, с усмивка каза Сайфер. Заверявам ви на вас. Той излезе и затвори внимателно вратата след себе си. Аз припълзях на 4 крака през бъркотията на пода до отворената каса. На най-долната полица в една празна кутия от пури държах пистолет. С разтоптяно сърце дигнах папките, натрупани отгоре за маскировка и въздъхнах облегчено. Там си беше, на мястото. Отворих кутията и извадих колта. 45, командер. Едрият калибър стоеше пред очите ми като материализиран сън. Пуснах резервния пълнител от джоба си и притичах на пръсти до входната врата. Залепих ухо на стъклото и щом чух, че вратата на асансьора се затваря, хукнах към аварийното стълбище. Прескачах по 4 стъпала надолу, уловен за парапета. Едва не си изтруших главата, но изпреварих асансьора. Вече съвсем без дъх. Открехнах с крак вратата на аварийното стълбище и подпрях цевта на рамката. Сърцето ми тупкаше оглушително в тъпанчетата. Много се надявах, когато вратата на асансьора се отвори, Сайфер да се покаже с моя Смит енд Уесън в ръка. Така щях да стрелям при самоотбрана. Щеше да разбере кое е по-силно – неговата магия или колтът. Представих си как едро калибрените куршуми се забиват в гърдите му и кръвта руква под антеленото жабо на вечерната му риза. Да си се прави на дявол пред разни откачени вудопианисти и презрели астроложки, не и пред мен. Аз няма да му бъда канарче. Стъклото на вратата се освети и асансьорът спря. Затъих дъх и обхванах здраво с пръст спусъка.
Край на сатанинските игрички на Люк Сайфер. Червената метална врата се отвори автоматично. Кабината беше празна. Не повярвах на очите си и с подгъващи се колене пристъпих напред като сумнамбул. Нямаше начин да не е вътре. Невъзможно. Нали бях гледал как лампичките за етажите точно над вратата светваха една след друга, докато кабината слизаше, без да спира никъде. Нима се измъкнал от асансьора в движение. Влязах и натиснах копчето за последния етаж. Щом кабината потегли, аз се покачих на бакърения цокъл с по един крак на всяка стена и повдигнах аварийния изход на тавана. Подадах глава през отвора и огледах кабината отгоре. Сайфер го нямаше. Не можеше да се скрие зад смазаните въжета и въртящите се макари. Спрях кабината на третия и се качих по аварийното стълбище на покрива. Проверих зад комините, надникнах в отворите на отдушниците. И на покрива го нямаше. Надвесих се. През первази огледах първо 7 авеню, после се преместих на ъгъл и хвърлих едно око към 42 улица. Тротуарите пустееха в неделната нощ. Само тук-там висяха проститутки от двата пола. Ни помен от изискания силует на Люк Сайфер. Вече съвсем объркан направих опит да се опра на логиката. Щом го няма нито на улицата, нито на покрива, а не излезе от асансьора, значи е в сградата. Това е единственото възможно обяснение. Крие се някъде. Друго яче не може да бъде. Половин час обикалях, отгоре до долу цялата сграда. Надникнах във всички тоалетни, във всички килери. Взех си връзката, шперцовете и отворих всички заключени кабинети, всичките чакални. Нямаше никой. Съвсем объркан се върнах в моя кабинет. Пълно безумие. Никой не може да се изпари във въздуха. Това беше някакъв фокус. Гледах без да виждам неспирния потлок от светлинни новини. Силни отлагания на стронци 90 над Съединените щати. Индия изразява тревога за съдбата на Далай Лама. Когато ми хрумна да позвъня на Епифани, беше вече късно. Отново бях изигран от царя на мистификациите. Глава 48. Неспираният звън на телефона ми звучеше като погребална камбана. Останах дълго време седнал сред разпилените хартии, обърнатите мебели и захвърлените на пода чекмеджета в моя кабинет. Гърлото ми бе пресъхнало, в устата си усещах вкус на пепел. Вече нямах никаква надежда. Бях пристъпил прага на преизподнята. По някое време станах, излязах и се смъкнах с залитане по стълбите. Постоях малко на световния кръстопът, чудейки се на къде да поема. Беше все едно от тук нататък. Тичах твърде дълго и твърде надалеч. Свърши се с моето тичане. Видях едно такси и му махнах. За къде? Насмешливият глас на шофьора ми измъкна от злокобния безмълвен унес. Челси, на 23-та улица. Между 7 и 8 авеню. Точно така. Той подкара по 7 авеню на юг. Сгушен въгъла гледах как пред мен се изнизва един мъртъв свят. Някъде в далечината пожарникарски коли виеха като развилнели се демони. Минахме пред гара Пенсилвания с нейните монументални колони, мрачни и сивеещи под студената електрическа светлина. Шофьорът мълчеше. Аз си наниках тихичко една песен, която Джони Фейвърит превърна в хит по време на войната. Един от големите ми успехи. Горкият Хари Енджел, хвърлен за храна на кучетата като гриски от преминал пир. Аз го убих. Изядах сърцето му, но все пак именно аз бях умрелият. Магията и окултните сили нищо не можеха да променят. Живеех взето на заем време с спомените на друг човек. Бях някакво хибридно и обречено създание, опитващо се да се спаси от миналото. Трябваше да разбера, че това е невъзможно. Както и да се приближаваш към едно огледало, не можеш да видиш в него друго, освен собственото си отражение. Преди малко тук се беше събрал много народ, не знам точно какво е станало.
Шофьорът спря при другия тротуар, а точно пред входа на Челси се бяха подредили 3 патрулни коли и една полицейска линейка. $1,60, ако обичате. Подадах му банкнотата от $50, която винаги нося за всеки случай, и му казах да задържи рестото. Но това не са $5, господине, имате грешка. Да беше само тази, казах аз и претичах през паважа, който имаше цвят на надгробен паметник. В входа един полицай говореше по телефона от портиерната. Не ми обърна никакво внимание, когато минах край него. 3 пъти кафе, 5 пъти капучино, 1 чай с лимон. Изброяваше той, докато вратата на асансьора се затваряше. Слязах на моя етаж. В коридора до една носилка на колела, 2 санитари се бяха облегнали на стената. Не виждам само защо не изкараха душата от бързане, каза единият с кисел тон. Още от началото са знаели, че това е изтинало месо. Вратата на моя апартамент беше широко отворена. Дочух отвътре щракането на светкавица. Във въздуха се носеше миризмата на ефтини пури. Влязох, без да кажа дума на никого. Униформени полицаи сновяха напред-назад. Седнал пред масата с гръб към мен, сержант Деймус даваше по телефона наставления. Спанята отново щракна светкавица. Пристъпих напред и погледнах през вратата. Един поглед ми стигаше. Епифани лежеше на кревата с извърнато към тавана лице, без друго по себе си, освен моите армейски опознавателни плочки. Ръцете и краката й бяха вързани за пречките на леглото с 4 уръфани вратовръзки. Дръжката на моя Смит енд Уесън Хамърлес търчеше между разкрачените й нозе. Дебелата цев проникваше в нея като любовник. Кръвта от отровата й бе избликнала по вътрешната страна на разтворените бедра и напомняше букет червени рози. Лейтенант Стърн бе единият от 5 цивилни агенти в стаята. С ръце в джобовете на шлифера наблюдаваше фотографа, коленичил за да снима федерплан. Какво търсите вие тук? Попита един агент иззад гърба ми. Тук живея. Стърн погледна към мен. Очите му се разшириха. Енджел, недоверчиво промълви той. Това е той, хванете го. Полицаят, който стоеше зад мен, ми изви китките. Не оказах никаква съпротива. Няма нужда да се правите на мъже, момчета. Не се морете. Претърсете го за оръжие, излая Стърн, а останалите ченгета ме зяпаха, сякаш бях избягал от зоологическата градина. Сложиха ми белезници. Един полицай ме претърси и извади Колт Командера, който бях мушнал в колана на панталона си. Тежка артилерия, каза той, подавайки на Стърн пистолета. Стърн огледа Колта, увери се, че не е зареден и го остави на нощното шкафче. Защо се върна? Къде да ида? Коя е тя? Дъщеря ми. Стига бе. Сержант Деймус се появи със спокойна крачка на вратата на стаята. Виж кой е дошъл. Деймус води се в централата. Кажи им, че сме заловили за подозрение. Ей сега, каза сержантът и излезе без да бърза. Пак те питам, Енджел, кое е момичето? Епифани Праудфуд. Държи билкова аптека на ъгъла на 123-та улица и Ленакс авеню. Един от другите агенти записа. Стърн ме избута в хола и ме накара да седна на канапето. От колко време живеехте заедно? От 2 дена. И толкова ти трябваше, за да я пречукаш, а? Погледни какво намерихме в камината. Стърн размаха пред очите ми моя хороскоп. Държеше го с 2 пръста за единствения необгорял ъгъл. Нещо да кажеш? Нищо. Все тая. Освен ако седнеш да разправяш, че пищовът, дето и е заврян, не е твоят. Моят е. Ще изгориш за това, Енджел. Ще горя в ада, знам. Много е възможно, само че ние ще се постараем хубавичко да го предкусиш. И окончателно. Тънките устни на Стърн се разтеглиха в свирепа гримаса. Гледах жълтите му зъби и си мислех за единствената друга усмивка, която бе предизвиквала такова отвращение в мен. Злокобният кикот на Луцифер. Имах чувството, че смехът му кънти в стаята. И защо не? Шегичката му бе успяла. Канарчето бях аз.